До 15 декември мажоритарният собственик на фирма Градски транспорт и съветник в местния парламент от БСП Ангел Батаклиев вкарва първите 10 тролейбуса в града. Те са на 18 години и са изкарани от транспортната схема на Швейцария. За управлението им по пловдивските улици обаче се търсят ватмани. В тази връзка ние обявяваме и в съвсем скоро време ще излезе обява в медиите, че набираме желаещи, които да се обучат за ватмани, тъй като това е другия проблем, който ние ще срещнем, тъй като ватманите, които ги е имало в градски транспорт, те просто са се разпиляли, останали си една малка част, специализирали са ги в други области, така че ние своевременно мислим и за това да обучим съответните специалисти, които пък да могат да управляват този тип превозни средства. Швейцарските тролеи ще се движат по линиите с номера 3, 5 и 19. В момента Ангел Батаклиев води преговори с американска фирма с изнесено производство в Китай за доставката на други 65 тролея. Толкова той трябва да внесе в Пловдив по приватизационния договор за бившата общинска превозваческа фирма. Предлагат му ги с 30% по-ниска стойност от тролеите в Беларус и Чехия.